Здравейте, приятели! Аз съм Нели и днес ще си приготвим тиквички на фурна. Започвам веднага, като си ги нарязваме ето на такива колелца, малко по-дебелички. При мен са 4 тиквички, които ще си нарежим ето на такава големина. Рецептата е много лесна, много бързо се получават по този начин и са здравословни, няма да пържим. Ето ни тиквичките, как се ги нарязахме. И сега ще се сложим подправки. Първо слагаме сол, слагаме на око сол, след това малко черен пипер, малко червен пипер, и олио. Ще сложим и малко брашно. След това ще разбъркаме добре. През това време съм включила фурната да загрява. Ще печем в тава и ги подредим с хартия. Тавата с хартия и ще ги наредим отгоре. Съм и гето, така добре. Сложих ръкавица, за да не се цапам естествено. Понеже ме питаха защо понякога слагам ръкавица. Така няма нужда, няма да пържим, просто ще наредим в тавата и стават също толкова вкусни. Слагаме си хартията и започваме да си нареждаме тиквичките. По този начин. Една по една, да не се застъпват. Така се изпичат по-добре. Пишете ми дали на вас ви харесват по този начин по-здравословни рецепти. Иначе трябва да седим 2 часа на котлона, за да изпържим тиквички за цялото семейство. Тиквичките са готови, подредени, и ги слагаме във фурната. Както видяхте, аз сложих брашно. Вие може да сложите по желание също така и галета вместо брашно, но по този начин стават много вкусни. Ще се видим след малко. Нашите тиквички са готови. Както виждате, са чудесни. Получават се хрупкави, много добре изпечени. Аз ги обичам по-припеченки, но са чудесни. И както ви казах, няма нужда от пържени. Просто се получават много вкусни, здравословни. Вкусотия. За мен повече няма да пържа тиквички. Просто са хрупкави и много вкусни, здравословни, не са мазни. Опитайте и няма да съжалявате. Това от мен, приятели, наистина се получават много, много вкусни, много лесно се приготвят. Опитайте да ги направите и ми пишете дали са ви харесали. Започва сезона на тиквичките и те присъстват много често на нашата трапеза. Ще ви покажа още начини. Това е един здравословен начин. Ще се радвам много, ако се абонирате за моя канал.
ако споделяте рецептите с ваши приятели в социалните мрежи. Благодаря ви от сърце! Бъдете живи и здрави и до следващата ни среща! Чао! Погледнете! Хрупкави! Е много вкусни!